Какво става, хора? Аз съм GameSpec и днес играем с Lucky BG, Hide and Seek, CSGO. Вау, тук има компютър в тази стая. Аз... Чакай, човек, аз не мога да намеря. Ма ти в хотела някъде ли си, защото има супер много стаи. За тебе съм! Шят! Защо не мога да те убия? Факт! Найф! Найф! What? Изтъгни да... Ама аз знаеш ли, ти знаеш на колко мал стаи? Колко? 833. А ти защо имаш Ами толкова? защото аз съм си карамай, и аз те гоня, аз те търся. И трябва да имам повече кръв. Айде, аз имам само 100 кръв. Той има 800 кръв, а аз само по... 999 съм между другото. Че аз тук мога да си търся из мапа, тук ме пуска да си търся гранатки и уепани. Аз тези гранати и уепани може да ги намерам. Не, само аз мога. Бе, супер якия мап. Аз след малко... Ти си едно огромно чудовище, два дет ходим с мапа. А, да, нали? Да, ти виждаш О, ли? не. Аз взимам тук молотов, взех смоук. Мене си ме пуска с смок там това. Ай, после ти да си единичка да видя какво е чудовище. Да си терорист. Скри ли са? Да, те ме пуснали да. Чакай, аз се разхождам още. А, бъгнах. Зацепих нещо тук. Ай, правих се. Почна? Чай, че се заклещих тук в една сграда и... Не, на ужасно място си първи смок да сеш ме учиш. Няма, той... Аз докато се измъкна тук, смока ще ти е свършил. А, хвърлих си смока без да искам. Мале, какъв голям смок си фърлил там. Не, това е твоя смок, мое на друго място. Пусна ма, и сега идвам, бе. Не боси смока си първи. Hello. Как сме, бе? Как сме? Хайде, да! Хи! Ко прави ти? Как сме? Аз влизам единичка. Аз съм двойка. Мале, какво чудовище съм. Виждаш ли това чудовище? Виж ли? Аз какво чудовище съм и сега едно огромно чудовище ще бяга. Натисни. Обърни се за теб и виж. А, да. Да натисни. Я? О, ето ма, виж. Виж това, ето ма. Да, виж. Чакай, не те виждам, де си? Аз какво? Не виждам голямо Да, чудовище. ето къде, как да цъкне. Виждаш сега едно огромно чудовище, дето ходи. Не, ти летиш, нали? Не, ходя. Това... Ма чакай да се скрия. Те пуска ли те там? Да, виж ли едно огромно чудовище? Чакай. Не. От пак е. То? Айто! Оле! Се разхождаш из мапа. Виждаш ли ма? Къде? Той не ма виждаш. Сега се скрия. Йой. Аз съм нинджа. Ай, нинджа. Чакай, аз не съм се скрил. Бре, къде го намерите този смок? Не, молотов. Там. Той е много голямо. Виждам това. Ти смок намерил? I see you. Няма виж, аз съм едно огромно дете, разхождам. Да. I see you. I see you. Намерих аз смока. Айде да почвам. Чакай, аз не съм се скрил, бе. Мопке. Аз след колко време ще ме пусне да вече да претърся. Ами сигур, когато си намеря каше. Каше. Ами търся е хубаво място, да не мога на... Бе, по смъртност няма намериш. Намерил ли си къща? Не, чакай. Виждам та. Почна! Ама цъкни. Почна ли? Да, почна. Значи казваш, аз съм на 999 живота. Ама то няма шанс да те убия, защото си на много кръв, то как? То трябва остана без да ме намериш 9 минути. Така. Виждаш ли горе таймера? Да.
Дай ми само едно предположение, на кой етаж си? Без така, аз дори не съм ги брал. Ама в хотела ли си? Да. Да, в хотела съм. Само чуй сега ми дали сме в хотела. Уау! На колко те оставих? На 804. То как да те убия, то човек? Да. Как ме намери от първия път, бе? И в Кинефа. Аз колко нагоре се бях качил Кенев. Я чакай, не де излиза. Стой вътре в сето. Виждаш ли ма? Ема за теб. Влез в клетката. Влез в клетката. Брат, аз ти взех твоя смол. Ма я влез в клетката. Не мога. Върни се. Ето мотолов на ми. Върни се съсе. В клетката. Виж ли, запалих един огромен молов. Я се върни в клетката съсе, там дет има едно голямо. Ема, за теб. Хело. Айде, бягай, че ще... Бягай. Как ми? Няма виж на де отивам. Goddammit! Goddammit. Аз сега не виждам дали ми се отворила и моя път. Goddammit. Имам чувството, че имаш лоухак. Няма лоухак. Как ме намери ти от първия път? После ще видя клипа. Ма не, той ще го едитне, ако има лоухак. Няма, просто ще го пиша. Чувам някой да първа смок. И аз чух. Аз мисля, че си ти, не си ли ти? Не, да, аз. Аз чувам кой се чуда кой фърля смоква. Чак от хотела чух. Хотела ли си? Те пусна ли та вече? Да. Кой? Ама в кой си с жълтото ли хотела? То само един има, бе. Да. Да, са жълтото там. Май няма да ме. Пускай лоухака. О, нямам. Стигли се. Какво ще правим толкова с минути, ако не... Я има ли тук удивителна найф? Удивителна найф. Няма. Това е удивителна кнайф, какво означава? Там си избираш ножове, човек. В някой сървър има. И си избираш какви поискаш ножове и скиновете им. Падна! Да, колко минути записвам? Записвам 8 минути. Чувствам, че си тук. Махай се! Да не си влязал там, човек. Виждам, бъгваш се и те виждам. Да не си влязал там. Къде? Не, върни се, човек. Не искам там да ходиш. Върни се, моля та. Не, бе! Аз се бъгнах! Се бъгна, май тапса. Базикам се, не те виждам. Брат, аз се бъгнах в един кашон и не мога да излезна. Хе. Аз ще се самоубия. Кил напиши и победата е моя. Това е защото Шива няма да говори. Аха. Защото аз се самоубих. Пък си бил в хотела, да, гледай го. Мъкни, бе! Какво? Мъкни. В хотела бях, бе, ти се е престорило нещо. Привиждат ти са вече някакви неща. Не. Гледай сега какво става, смок? И нищо не гледаш. Какво? Ха. Чакай, не съм се скрил. Ще кажа, ако аз съм скрил. Къде го страшно този смок? Там дето миналия път, готов съм. Идвай, бе! Бе, човек, по смъртност не мога да намериш. Сигурен ли си? Да. Аз нямам смок, имам само това. Мене още не ме пусна. В затворено, в сграда съм, ама не съм отвън. Не, наистина, в сграда съм. В сграда си. Аз после ще идвам на това. Вижи. Ако стримвах, може да виж.
Добре, че не стримам, че ще ми видиш стрима веднага. Ти стримваш ли? Не. В сграда си, така ли? Яп. В хотела ли си? Знам, в затворено помещение съм. Ай, кажи, в хотела ли? Там деца правят мръсните неща. Деца да пашете. Ама той има... Сети ли са? Ма той има много... Какво викаш? Те хората ги правят навсякъде, айде аз сега нещо. Ай, че му още 4 минути да снимам. Май се сечих къде си. Не идвай там. Със сигурност не съм в туалетна. Не си в туалет. Не, в туалетна съм, намери коя е. Мега провал! Голямо ли? На туалетна е? Не, Да. абе, да не знам. Пак голяма е. В хотела някъде. И в хотел може да е това. В хотел може да е това. А къде други не може да е? Моля? Само в хотела са приеми. Само в хотелите има туалетни и в къщите. То друга да има туалетна. На пътя ти слуят една туалетна. Съвсем възможно. Ларя 4 минути и трябва да наеш. Трябва да режа. Какво да режеш? На Димичка, не мога да влезем тук. Така, аз през терасата ще влезем. В една от туалетните си, така? Да. Няма ма намериш и стана клипа 12 минути, след 3 минути. Сега ако не ме намериш, хората ще кажат, че после си ме намерил. God damn it. Ама аз ще те намеря. Ще ми намериш утре. Пак бе! Ако искаш да самоубиш, защото наистина нямаш шанс. Ти стой там в където аз ще съм убил, за да те видя къде си бил. Чу? Да. Стоиш ли там където си? Да бе. Ай, кил напред кил. Аре, бързо, че има 2 минути. Една. Моля те да видят хората де съм. И ти. Добре. Ай. Кил. Това правя само заради твоя клип. Да, де. Къде си? А нали кажа, че си в хотела, бе? Пак каза, то отвън хотела, пак е туалетна и в хотела я има. Не, каза, че я в хотела. Хора, това ще бъде този клип. Изиграхме лъки.